Защо да използваме тези материали, когато рисуваме? Резец. С него може да премахвате наслояванията от цветовете. Удължител, държач за молив. Удължава използването на моливите. Тампони. Използват се за разнасяне. Няма да изцапате пръстите си. Автоматичен молив. Подходящ е за фини щрихи и детайли. Графит и въглен на прах. Подходящи, когато рисувате изображение в по-мащабни размери. Ако урокът ви е бил полезен, не забравяйте да харесате видеото и се абонирайте за още.